Добър вечер. Все още ликувам от житейския жребий да бъда Митко Манафов, младши научен сътрудник от катедрата по психология в Дрезден. Днес имам особен повод да бъда щастлив, защото моят първороден син Тинко Манафов завърши 25-та си годишнина и трети клас. Браво, Тинко! На татко научния експеримент. Вундеркиндът потенциален той. А сега е време да обърнем внимание на участниците в бягство към победата. Една пирова победа на разума на чувствата. Този път те навлязоха в дебрите на международната и световната митология. И сега ще резюмирам накратко и по-специално древногръцко-прабългарската митология според участниците в бягство към победата. Прабългарите. Дълго време живяли на планината Олимп, докато не разбрали, че това е река. Разочаровали се и си тръгнали. Тук дошъл бог Тангра и се нарекал Зевс по две причини. От една страна, за да му върви повече в божествения шоу-бизнес, а от друга, за да го слушат като бог, а не като някакво радио. Някъде по това време избухнала Троянската война, в която освен ахейците и троянците, дейно участие взели маса траки, славяни и прабългари, нелегални имигранти от Балканския полуостров, които само си търсели повод. За да разреши изхода на Троянската война, хитроумният Одисей нахитрял и поумнял до такава степен, че престанал да се къпе и изобретил дървения троянски кон. Той веднага бил контриран от Ахил, който предложил дървен троянски бобър, представител на фауната, нехарактерен за троянския регион и поради това игнориран от троянците чак до края на войната. Тук бог Зевс или Тангра наредил на пророчицата Касандра да направи важно предсказание по нейния избор. В надпревара с прабългарската пророчица Пагане, двете прорицателки правили предсказания с такава ненаситна упоритост, че накрая траките, троянците, хейците, славяните и прабългарите се разотишли по домовете с уговорката да се сбият отново, цитирам, като се разкарат тия двете. След края на войната Одисей получава плик с задача да стигне до родния си остров Итака, а жена му на острова получава задача да му изневерява, докато някой не каже стоп на древногръцки. Тате, може ли да си поиграя? Не, Тинко. Приятна вечер.